Добро утро, хора! Аз съм Надя, знам, че не съм влогоотдална. Нека го оставим това в миналото, няма да обяснявам сега защо. Днес започвам влог, защото днеска отново е РУП, ден на панаира на Търговската гимназия. Много странно се обяснявам, да, нищо много под слънцето. Аз се оправям, защото този път не една ми две песни трябва да пея, което е голяма чест за мен. Естествено, благодаря за поканата и честта, която ми уси директорката на Търговската да изпее две песни. Едната е народна, отново, а другата е поп. Сега се оправям, по-скоро изчаква майка ми да ме закара и ще снимам направо там. И в момента обикалям с Марто, водещи. Ето, запознай се. Това не ще кажем. Представи се на хората. Ами, аз съм мистър Тифи Фест 2018 година и съм водещ на назначената церемония на панаира. Е, това е най-добрите водещи, най-добрите... Всичко сме най-добрите, така? Всичко е най-добрите. И сега обикаляме, даже мога да ви покажа някакво штанда. Ето ги! И страхотни татуиси от Инди Арт Кафе. Я да хванем всичките. Е, това е купата. Е, го мускулите. Е, каната. Е, всичко. Аз съм се озбавен там. Е, всичко, да. Ето индиката. Тя се оправя в момента. Да. Ще го тероризирам до последно. Надявам се. Така, хора, вече е втория ден. Ето вижте с кой съм тук, с Еджа и с Йонито. И просто право ще ни получим неща, защото... И така, хора, ако това видео ви е харесало, дайте палче нагоре и се абонирайте за канала ми, за да следвате първи новите ми видеа. И със сигурност се завършвам отново, знам, че ми нямаше дълго време и скоро ще направя видео, в което ще ви обясня защо, какво се случва и така нататък. Така че, благодаря на всички, които останаха до края и ще се видим много скоро.